Благодаря ти, зима, че та има, че уравновесина. Цела пролет, лято, есен, природата дарина с плодове безбройни. Ма кога застудя, ни зашепна тя: сити сте и спокойни. Докле е ледено, ша да се радвате на зърно увършено. Гледах ви го 3 сезона. Чакам аз сега от вас поклона, с който да ми благодарите, че давам много, а взимам малко. Че парзалка правя за децата и ги наричам да се множат по българската ни земята, да върнат по цялата планета мъдростта и красотата.